Агенция Митници Русе прекрати лиценза на два данъчни склада за акцизни стоки на русенска фирма. Причината е влязло в сила наказателно постановление, с което е наложена имуществена санкция за близо 30 000 лева. Което по смисъла на закона на 15 000 лева се води тежко нарушение. Те не могат повече да изпълняват функциите си на лицензиран складодържател и не могат да се ползват от режима на отложено плащане, т.е. да плащат акциза в момента на реализиране на съответното гориво. Точно заради това колегите в момента провеждат инвентаризация на наличните складовите наличности. При анализ и извършени допълнителни проверки, митническите служители установили, че са нарушени процедурите по доставка на над 24,5 тона гориво за отопление, обложени с акцизна ставка 50 лева. Колегите постоянно следят движението на акцизните стоки и за определено количество, което е излязло от склада за отопление с намалена ставка. Те са извършили проверка и са установили, че то не е придружавано от необходимите документи и не е доставено по предназначение. Това всъщност е довело до санкцията, до акта на началника на митница Русе, който е в размер на двойния дължим акциз за горивото. Наказателното постановление влязло в сила на 28 март тази година, след като е потвърдено от две съдебни инстанции – районен и административен съд.